Имаш ли си любима видеоигра? И аз сега си помисли за нея. В нея има ли някакво платено виртуално съдържание? Сигурно има различни скинове, оръжия, ресурси, играчи и прочие. Някои можеш да си купиш директно с истински пари, но други трябва да ти се паднат от някаква магическа кутия, която познаваш като лутбокс. Купуваш си кутията и от нея може да ти се падне герой с рейтинг 98 или оня легендарен скин, който почти никой друг в играта няма. Или чакай, оная мега рядка карта. Добре, врънкаш вашите да ти дадат дебитната карта, купуваш една кутия, или пък, защо не 5, или пък, 10, за по-голям шанс, пък и по-изгодно излиза. После отваряш кутия, след кутия блясват едни светлини, получаваш разни бонуси, усещаш тръпката от очакването и накрая прекарваш повече време в отваряне на кутии, отколкото в игра. Само че това вече не е игра. Това е хазарт, маскиран като забавление. Плащаш истински пари, а получаваш нещо случайно. Понякога нищо особено, понякога точно каквото искаш. Но винаги с един и същ механизъм. Награда на късмета. Точно както в казино. Шансът е напълно случайен, обаче си вътре, защото можеш да оцелиш. Това те учи от ранна възраст, че е нормално да даваш пари за случайност и късмет, а не за сигурен резултат. И така се започва. Уж просто играеш, после вече знаеш какво е тръпката, почти да оцелиш. Научаваш се, че понякога си струва още един опит, още само един опит. А това е основата на хазарта. Да вярваш, че следващия път ще спечелиш. Но математиката, психологията и биологията казват друго. Има един лав, който можеш да чуеш и с филмите. Казиното винаги печели. И си е напълно вярно. Хазартът е бизнес, който работи, защото повечето хора губят. Вземи, например, футболните залози. Ето, играят Барселона срещу Севиля. Барселона очевидно са много по-силният отбор, за това коефициентът за победа на Барселона е 1,30. Значи ако заложиш 10 лева, можеш да спечелиш 3. Не е много, ама гледаш коефициента и си казваш, то е сигурна работа. И залагаш. Само че Барселона подценява мача, пуска резервите, получава 2 червени картона още в първото полувреме и не печели мача. А ти не само не печелиш 3 лева, но и губиш своите 10. Но дори и да спечелиш, коефициентите са направени така, че в дългосрочен план винаги ще си на загуба, дори да печелиш тук-там. Ако имаш 100 залога, можеш да оцелиш 40 от тях и пак да си назад. Това не си го измислям аз. Това го казва математиката, а тя никога не греши. И тук не говорим само за късмет, говорим за изчисления, които работят срещу теб. Ако казиното или букмейкърът не печели сигурно, те нямаше да съществуват. И въпреки това, можеш да си мислиш, имам шанс. И да продължиш да играеш. Тук вече идва ролята на психологията. Представи си, че загубиш 2 поредни залога. Мозъкът ти казва, добре, сега трябва да си върна парите. Това се нарича ефект на отмъщението. Тялото ти иска да си върне усещането за контрол, за победа. Затова залагаш отново. А когато спечелиш веднъж, дори малко, се включва друга измама. Илюзията за контрол. Мислиш, че вече знаеш цаката на системата, че знаеш как да залагаш умно. Обаче всъщност просто ти е излязъл късметът. Онлайн платформите са направени така, че да те задържат максимално дълго. Показват ти резултати в реално време, известия, бонуси и всичко това подгрява едно нещо в мозъка ти – хормона допамин. Това е хормонът, който те кара да се чувстваш добре всеки път, когато очакваш награда. Не когато я получиш, а само когато я очакваш. Допаминът е същия хормон на удоволствието, който се активира при хапване на шоколад, влюбване и прием на наркотици. Няма майтап. Хазартната зависимост активира същите зони в мозъка, както зависимостите към вещества. Разликата е, че при хазарта допаминът идва на малки, но чести вълни и това прави зависимостта още по-подмолна. Затова и мозъкът на човек пристрастен към хазарт изглежда почти по същия начин като този на наркозависим. Нивата на допамин скачат, после падат, после пак търсиш начин да го вдигнеш този допамин. Започваш да лъжеш, да криеш, да взимаш пари назаем. Всичко само и само за да почувстваш отново тръпката. А ако игрите и онлайн залаганията са вход към тъмния свят на хазарта, в казиното вече става наистина мрачно. И буквално и преносно. Там всичко е направено така, че да стоиш вътре максимално дълго, светлини, звуци, липса на прозорци, даже часовник няма, за да изгубиш представа за времето, за парите, за себе си. Всичко това може да се случи на всеки, включително на умни, работещи, образовани хора. Затова е важно отрано да знаеш какво можеш да направиш,
за да не попаднеш в капана на хазарта. Първо, мисли критично. Когато чуеш печалбата те чака, спри за секунда и се запитай: чакай, кой плаща тези печалби? Аз ще ти кажа кой. Губещите. Тоест всички, които не печелят. А те са огромното мнозинство. Второ, замести тръпката с нещо друго. Спорт, състезания, игри с приятели, музика, тренировки. Каквото ти душа иска. Всички те ти носят допамин, но без да те ограбват. И трето, говори за това. Хазартната зависимост често е скрита, но има хора, които могат да помогнат. Не е срамно да те излъжат. Срамно е да се оставиш да те лъжат още и още. Изобщо хазартът може да изглежда забавен, но под повърхността му се крият математически капани и психологически трикове, които буквално променят начина, по който мислим и усещаме реалността. Всеки зависим е започнал от един билет, един фиш, една игра. Затова мисли критично и търси истински вълнения, а не илюзии. Хазартът не е игра, то е схема, създадена да ти вземе парите, времето, емоциите и живота. Затова не залагай на илюзии, заложи на себе си.